Това? О! Какво? Те се върнаха ли бе? Виж ги бе! Това са знакови цвети бе. Това е тази планина. Аз след малко ще ти вадя меча и това е. What the... Какво? Ооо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 о Къде ли са всички? Къде ли са всички, не знам. Има ли някой тук? Малок се е тук. Да, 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 гледай как се е. Ехо! Няма мърда. Между краката нямаш обаче да знаеш. Здравейте! Ехей! Какво правите? Кажа само. Няма лоши спомени. Къде сте броните, бе? Моите ли? Ей, купих ти брони, бе! Къде са ми броните, бе? Тоа ми ги щупи, бе! Стинка... Защо му дадохте на него брони, ако мога да попитам? Защото трябва се нещо да го пази. Да, трябва нещо да ме пази. А, виж, ние сме горе-долу. Еднакви! Само че аз имам плочки. Ма той има гащи. Аз имам тумбак. Верно. Виж колко е пухкал. Защо твоите са по кафяви, а неговите по розови? Ти си делтониз, бе. Кое е розово? Ми ето това е розово, а неговото е тъмно. Защото всеки човек е различен. Ти що имаш дълга коса, а той има къса, а? Защото съм момиче, а той е момче, не че има значение. По принцип момчета може да има дълга коса, но той в момента няма. Значи в момента си противоречиш, така ли да разбирам? Не, казвам, че всеки може да има дълга коса. Тогава защо твоите очи са кафяви, а неговите са лайняни? Защото ген от родителите ми. Това ти кажа, ген от родителите ми. Моите ли очи са лайняни, бе? Добре. Ми виж са, бе, иди в огледалото са погледни. Ти виж твоите, те черни като да не казвам по. Да, като нощта. Виждам душата тя. Този голям бодибилдър се извади, бе. Този чак и вен има. Виж, вие розови гащички. Те са му ги откъснали зърната. Аз си ги откъснах в знак на сила. Знак на сила? И за да ви болесна, защото не че гледам правилно дълги на ги. Има логика, да? Да. Сега Вена ще обясниш ли защо сме тук? И тия са глупки и трябва да им се обяснява по стоп. Там не. Ама тука трябва да сте клекнали и навели главите. На камен? На колена. На колена. Не мога на колена, аз. Капачките от вчера. На колени. Ти мога ли да пръцна? Не. Не бе. Извинявам се. О, мирише, мирише. Уважение, уважение. Уважение, той ми пръдна на лицето. Това е знак на уважение, аз... Ма да, тук ще стане. Означава, че нямам притеснение пред нашия бог. Що ги викнахме тези? Не знам. Аз мисля, че си... Само ще завлечем били от него. Си таковате пред боговете. Искам да разбера какво се случва, защото ние изобщо не сме били тук 4 дена и изведнъж има някакъв бог. Да, със Тинвей го построихме, защото както ви казах, имах Акселото, който ето виж, няма. Няма така, нищо така. Защо така прилича на Акси? Защото Акси се появи от някъде, заведен е в някаква къща. След това по едно време изчезна пак някъде. Онези там споменаха, че имам такъв Акселото, който си го държа вече 2 седмици при мен и грам проблем не е имало. И казаха, че имаш проблеми и в момента в който го казаха, започнаха ме удрят мълни. И така нататък, те не знам прокълнаха ли ме или там какво се случва, но в крайна сметка си загубих абсолютно всичко, отново заради тях и направих тази статуя на Акси, където да му се извиня, да направя едно жертвоприношение и се надявам да ми отвърне по някакъв начин и ако успея да си получа поне някаква част от важните неща, които съм загубил, ако не, просто... Вече няма да вярвам в него и каквото става, става и това е. Разбирам. Можете ли да се включите в ритуала? Кажи. Мога, но не искам да гледам, защото ми е много тъжно. Аз викам тя да го извърши на просто. Аз не казвам да гледаш. А какво се изисква от мен? Ами, по принцип би било доста хубаво, нали, ако може и вие да се включите, нали, с... Това, молитви. Ами да, с тип молитви, нали, самия ритуал, нали, тук
Нали, като започнем всички, нали, се кланем, нали, започваме да пеем песната на боговете. Да. Къде е ножа? Буга-луга. Не, лука-пука, от това... Сега, гавриш ли се нещо? Не. Аз тази песничка знам за боговете. Ти нещо са гаври в момента. Какво се гавра? Това са моите песнички. Разбираш ли колко е сериозно това нещо? Ама аз разбирам, ама аз ти показвам моята песничка. Разбираш ли колко е сериозно това нещо? Аз викам да колим ламата, тя не може да я сдържа вече. Тя се още не вика за помощ. Ще се включите ли? Аз ще се включа. Да. Тези двамата сигурни ли са? Те до момента са най-несериозни. Пално ножа е в мен, Стинови. Добре, Стинови, ти си чувал повече за такива ритуали, доколкото беше споменал онзи ден. Сега, ако тези всички започнат да пеят така, за да създават фон, и аз започна да изричам молитви, трябва тогава вече да колна ламата и да текне кръв там на това. Да, на плочата, и след това трябва да изпиеш кръвта. Да изпия кръвта на ламата? Да. Да не се зарази с нещо. Изпиваш кръвта и казваш молитва. По принцип, значи предлагам. Не. Изпиваш, убиваш ламата, негова чест. Аз викам да. Той нали е Бог, бе, той ще пази. Все още не се е появил. Имате ли още светена вода да му дарете след това, да подпине малко така? Тоест, но е списъчката. Убиваш ламата в негова чест, след това трябва да обереш кръвта и да я изпиеш. Малко ти трябва. Една купичка, разбираш ли? Да. И след това му се молиш и по този начин показваш, че му се доверяваш, че той те препазва от всякакви болести и прочие. Разбираш ли? Mm-hmm. Да, молиш му се там да ти върни нещата. Аз ще се дръпна назад, защото нещо не му вярвам. Да, но тия двамата много ма съмняват. От удеи само богохулстват. Може ли малко да ми помогнете със създаването на обстановка? Да, няма проблем. Само кръвта ти ще се я пиеш, защото аз... Да. И тук го слушам и като го виждам колко е нарез главата... Може ли така малко да ме... Алелуя! Ахили... Аксилилиотю! Аксили лотю. Ама не само да клякате, не. Това да ви обясних по-рано, ако може. Измурих се! Не бога, той има дар слово, аз бога така да ви кам като него. Изморих се! Зомби! Зомби! Аз знам зомби молитвата. Стинвай, молята, продължай, молята. Амбу бага бунга бунга бабум. Амбу бага бунга бунга бабум.
приеме. Ам багабун гагабун гагабун. Ом ом багабун бабабун гагабун. Ом багабунга. Ом бабагунга. Ом бабабунга гагабун гагабун. Ом бабагунга. Ом бабагунга. Ом бабагунга. Ом баба. Ом бабабунга. Ом бабабунга. Бум бум бум. Ом багабам бам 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 бам. Ом багабун. Ом ба. В този един момент ще ударя с брадва по тази лама. Алелуя! Ама! Амбуга бунга бабунга бабум! Амба бабунга бабунга! Амбума! Амбунга бунга бабунга бабум! Амба бабунга! Амбуга бунга бунга! Амбуга бунга! Амбага! Амбага бунга! Амба! Алелуя, алелуя! Амбага бунга бабунга бабум! Ще ударя с брадвата по ламата. Ще текне кръв, с която ще ме облее. Ще изпия в твоя чест. И моля да ми бъде простено. Амба габунга бабунга бабум. Амба бабунга бабунга бабум. Амба бабунга бабунга бабум. Амба бабунга бабунга бабум. Амба габунга бабунга бабум. Амба габунга бабунга бабум. Амба бабунга бабунга бабум. Амба бабунга. Амба бабунга. Амба бабунга. Амба бабунга. О, велики Акси. О! Имам супер. Имам. Кой ти е? Кръв. Не си. Кръв. Кръв! О, велики Акси! Заставам. О, велики Акси! Заставам на колене пред теб. Не! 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 Не върху масата за жертво приношение, как може? Богохулство! Задавих себе! Трябва да изпия сега. Дайте назад! Елате назад! Трябва да изпия кръвта, нали така? Да, гледайки към него е от тука и да му се молиш. Е така, е от тука и да му се молиш. Не знам, аз не знам как да действам с ми. Тук ли съм? Помоли му се, кажи, моля те, върни ми нещата, които ми взе. Благодаря ти за силата и енергията. Не знам нещо такова. Добре. О, велики Акси, моля те да ми върнеш нещата, които загубих. Разбира се, не по твоя вина, по моя вина, защото сил съм нигъл. Не толкова близо, не толкова близо. И... Ще го застрашиш? И... Пия тази кръв в твоя чест. Моля да ми простиш за всичко, което съм сторил. Нещо друго трябва ли? Да му благодариш за всичко, което ти е дал. Благодаря за всичко. Кое? Което ти е дал. Което си ми дал. Живота, щастието. Живота, щастието, моите приятели. Тази земя, на която... Жив и здрав. Жив и здрав, велики Акси. И тази земя, на която ти не предостави да можем да се заселим. Благодаря ти за всичко. И супата, и изпиваш супата, и казваш твоя чест. Изпивам и казвам в твоя... Не бе, що му бърка. Изпивам в твоя чест тази кръв. О, велики Акси. Ама... Амин. Аз не искам да пия в момента. Еми... Пи, бе. Изпия, бе. Ама... Да, ще изпия, бе. Пия, бе. Чакай. Просто залепна ми устата. Чакай да отворя. Къде отиди, бе? Кол прави този, е? Какво ще се отваряш остата, ела тук? Малко дай, трябваше да пина. Дай, ще ти помогнем. Залепна ми остата. Що не каза да ти помогнем? Ще да стане бързо. Шибни ме, удари ме през лицето, че почвам нещо да... Къде искаш да те удари? Аз осъзнай, бе! Осъзнай се, бе! Осъзнай се! Стига, осъзнах се. Осъзнах се. Зомби. Осъзнах се всичко е тъжно, осъзнах се. Казваш му, пия тази супа в твоя чест и в твоята благодат. И твоята благодат. Амин, и пий, живе. О, велики Акси, амин. Алелуя. О, майко мила! О, колко я е досън! Чакай! Колко я е досън! Пише нещо, не знам. Какво стана, бе? Великата врата ще намерите на север от ламата. Тя ще ви отведе към... Какво? При гръмотевишния чук? Маджолнир. Мьолнир. Донесете ми го. Мьолнир. Маджолнир. Мьолнир. Значи за мен е Маджолнир. Вратата се отваря със заклинанието. За Бьоркан де Сале Ран де Вир... Мибар! Оу! Оу! Моля! Оу, ле майко! Бързо, докато не се усетил. Вземам книгата. Богохулство. Крипър! Що? Виж го! Знак да го убиеш. Кой? То зомби. Какво бе?
Убил го. О, майко мило! Това ли е великата врата? Това ли е вратата? Тя е затворена обаче. Това е голямо. Това е огромно! Цвети. О, има някакъв много гаден скелет там. Ей, е, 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 къде, къде? Е, там. А, ами той е... Да му вляза ли? Да. Абе, и ти си само с брони. Не ли да му влезем? За вас го правя. Не можа да ме оцели, той е слаб, той е слаб, той не ме вижда. Аз той оцели мен! Битки заедно с Цвети. Той оцели мен! Трябва да хвърля стрела. Той оцели мен! Ето, върдайки. Аз сега имам, някакъв ефект. Слоунес. Мен малко ме притеснява, защото има все едно очички и все едно ни гледа. Се? Да. Сега? Вена, трябва да кажеш заклинанието. Кажи заклинанието. Не съм сигурен дали искам. Не знам какво ще стане. И най-много да умрем, какво да стане? Аз повече нямам какво да изгубя, освен вас, разбира се. На здраве! Еми, кой знае какво да се случи тук? Дай да пратим стенове, ако искате. Добре, вратата се отваря с заклинанието. Как? Просто да го изръка. Да, изръки. Да, да. Заклинание. Нещо няма да стане, бе. Пробвай. Добре. Може да е нещо важно. Бъдете на штрек. За Бьор. Да, да. За Бьор Кан Де. Са Ле Ран Де. Вир Мин Тян До. Оле майко. Крипар. Нещо? Крипар. Има крипар. Нещо не стана. Знак. Знак. Ела. Я пробвай пак с повече чувство може. Първия път като... Убий го бе! Спълнаха крипари. Чакай бе! Абе, това не сте да не призвава крипари, бе. Век, всеки път като го... Чети го два пъти горе и дойдоха два крипара. И сега го прочети един път. Не към мене! Абе, да не трябва да е... Снежни топки! Чак сега, виж, поръбва. С повече чувство първо, не знам. За Бьорканде, Салеранде, Вирментяндо. А, няма вратка. Това път зомби са появил отзад, гледай. Как да стане? Какво става тук, брат? Всеки път, като кажеш това заклинание, едва някакво чудовище. Я тога! Не трябва заедно да го кажем. За Бьорканде, Салеранде, Вирминтяндо! Този път няма чудовище. Я тога дай на знака да теста той да види. Сезам, отвори се. Дай да пробвам, бе. Я, давай. Може пак нещо. Диалекта да е, да. Може. Така. За Бьорканде, Салеранде, Вирминтяндо! Еме. Не може работи. Не трябва като Хари Потър. Добре. За Бьор Кан Де. Са Ле Ран Де. Вир Мин Тян До. А защо го сричаш той, бе? Защо го сричаш? Така трябва! Що го сричам, а? Оле, майко! А само да му пи. Някой вижда ли? Да, да, има някакви частички. Това да не е портал? Какво ще стане около? Някакъв пръшен. Защо? Къде ти е Цвети? Къде ти е Цвети? Стой тук, сте не върши. Ми... Не знам. Затворена съм. Отново. А ти бе? Влезте. Знак ти си с броня. Повиждаш? Съжалявам. Нищо лошо ни броня няма. Нищо лошо няма е лошо. Като хвърля снега изчезва. Беше му приятно. Добре. Ами. Какво? А. Нищо лошо няма. Да? Къде е вената е? Къде е вената е? Сигурни сте. Да, напълно. На 100% просто на сграда. Какво място е? Ага, и как ще излезем от тук? Еми, аз вече съм свикнала да ме затварят, така че хорица... Бай, аз искам да излезна. Къде отивате ме? Защо хукнахте ме? Значи аз съм смела жена. Смела жена съм. Ако умре, позаме не... Не ме е страх. Позаме не готи, ако умре. Аз искам да го мина по-бързо, защото вчера има може да спомене. Не ме е страх. И къде? И сега тук няма нищо. Не ме е страх, обаче ме е страх, защото е тъмно. Защо с нас е по-тъмно? Оу. Не знам, тъмно е страх ме. Много тъмно става. Има някаква дупка. Някаква дупка. Забавно? Тъмно страх ме. Кой иска да влезе първо? Кой има, бе? Еми, сега ти беше първо. Скачи, бе. Как скачаш ти, бе? Добре ли си? Да. Виждам я. Да. Чувате ли ме? Долу ли? Да, има вода. Долу ли си? Вода има. Има вода ли, чух? Да! Да скачаме ли? Да! Пази се! Джеролимо! Апа, майко! Уууу! Ауф! Не, те с хора са луди. Давай, Венци! Можеш!
Човек, страх под високо. Скачай! Скачай, бе. Вода има. Малък се държи паржова. Затварям се, ще изкачам. Ето го! О, как ме опръска в очите! Уф! Затворени сме. О, о, има копче, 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 копче. Не знам, видя го. Видя копче. Чакай, чакай, чакай. Внимай да не стане Анди Бум! Не, не. Копчета са много лошо нещо. Следния път, като натискахме копчета, с теб, помниш ли какво стана? Да, затворихме пак. Отново. Да, точно така. Затова, дайте да не натискаме още копчето. Викам аз. Дайте да видим дали няма. А, има ли още копчета? Ами, дайте да проверим. Във водата да има нещо. Да, да, вижте във водата. Вижте, намерих едно. Къде? Копче? Е, така, така. Още едно. Колко има? Да. О, две. Дайте да видим колко копчета може да намерим. Добре. Абе, аз съм била на умна. Мех трето. Аз съм мех трето. Аха, добре. Къде са другите? Тук намерих още едно. И аз намерих още едно. Аз още едно тук. Да не би. Имам въпрос. Да, дали кажа. Да не е за да се измъкнем, да сме всички разпределени по копчета, регинати. Колко копчета са общо, видяхте ли? Ремай, я всеки ли си намери по едно копче? Айде, айде тук взимаме едно. Тук има едно. Айде, всички сме на по едно копче, нали? Чакай, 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 чакай. Не, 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 това е лошо идея според мен, защото тук има още едно при цвети, две има, тук има две. Тук има едно и тук има едно. Дали едното ще е капан, примерно. Да няма бутон и капан. Значи не съм 300 IQ. И аз това викам. Не, за всеки по един. Но толкова има бутон и капан, ще е едно. Ама вижте, какво има на тавана? Ако натиснем, да не вземи да падат. Да се пазим от тях тогава? Тихо, тихо, чувате ли това? Кое? Има лава някъде. Не чувам нищо аз. What? Ако паднем в лава? О, мен ма е страх да натискам колкото и да било. А да, ако се качим върху тези... Може да аз ще стои във водата, вие цъкайте каквото искате. Представи се, че падне лава, ще станеш по обсидиан. Ако водата се превърне на лава? Ако сме върху тия купчета, които са растения... Аз ще стоя близо до водата, цъкайте каквото искате. Или пък тук на камъните някакси да сме по-нависоко, да не сме точно на пода. Добре, аз цъкам това. Цъкна го, цъкна го. О! И аз го цъкна. О, чакай, вижте какво стана! Прави, да не прави портал това. What? А, ще цъкна моите. Да. Я цъкнете всичките копчета. Аз моето го цъкнах. А, моето го няма, моят бутон го няма вече. Значи, може да се разпространи. Виж, намерих тук още. Намерите бутони, може да се цъкат навсякъде. Да не са. Ай, тук има още един. Не умираме, което е хубаво. Прави портал, това не е ли портал? Не, чакай, чакай, внимайте, внимайте. Още едно не е портал. Не е портал. Само още едно липсва. Кой знае какво ще стане? Не са ли две? Ми едно е. И онова там някакво е запълнено вече. А то друг камък. Да. Търсете е последен бутон. Къде е последен бутон? Аз натиснах. Намерих. Аха, давай. Аз съм, защо аз съм до него? Защо последното е до него? Ето добре, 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 добре. Аз съм смела жена, смела жена сам. Чакай, чакай. Добре, няма да го съм, няма. А, ме, свърши. Оооо! Отвори нещо. What? Може ли да го загаси този огън? Аз стъпне, ще стъпа върху, но можах да стъпя. А, не, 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 парко, аз може ли... И сте много смели обаче. Някой пак ни прави, значи аз мога ти кажа, че толкова съм вкалена от тия изпитания, че просто имам толкова много смелост. Може ли аз да се върна през статията на Акси? Обаче имам много гадно, имам гаден паркур като цяло и... А, чакайте, чакайте, виждам нещо, човек, аз съм със свръх очи, аз ти казвам, има блокче. Аха. Има невидимо блокче отгоре. О, значи, аз съм... значи, вие мога да летите, ама аз виждам. Аха. Ама съм. Скочи го. Сана, аз съм къде? Много некадърна в тези неща. Е, тук има ли... Аха, няма блок скрит, нали? Ми, не. Аха, и сега? Само ще ви кажа, че... Тук се опитват да ни измамят. Да, то, защото до сега никой не се опитваше. Ааа, как паднах! Между другото, всеки път, когато се телепортира, много ми бия демидж. Значи, според мене... Да, тук ни излъгват и да минем по този път, че се изглежда по-лесно, обаче тук има въздух, който не мога миниш през него, много е странно. Обаче, мога да миниш отстрани и мисля, че е по-фер да просто да миниш там, където си ти отстрани. Малко ще е по-трудно, обаче, не знам. Аз нямам достатъчно място за силка и не ги мога тези. Аз, тука откъде бе? Затова ти казвам да тренираме крака всеки ден, човек. Тука, Вена. Не, стои коремче, виж ма. Вена, тука към тебе да. Директно към мене, да. Аха, еме ръп. Що бе? Въх, и сега? Да, сега. И как да стане ти? Тин, аз не мога. Виж ги, че са събрали там. Не моля ви се. Леко е така, смисъл... Гледаш да не се удреш. Давай, Цвети, можеш. Да. Не мога.
Така, чакай. О! Глеко е! То, мами! Майка, тренираш крака! То, мами! О, тук ръцете пак! О, има мускул от вчера! О. Ама аз не мога да скачам, краката ми отказват, тръгвам и то падам просто. Няма ли чекпоинт като вчера? Не искаш едно дълго като цяло, съм мисля, че това тук е крама, не съм сигурен. На мен краката ми отказаха, не мога да скачам. О! О! Оф, тук има тъпа стена! Да, има въздух, дет ми минаваш през него, супер странно. О! Той го скочи! Ясно, брат. О! Опа! Колко съм нависоко. Приятели, аз съм моля да... Само да не ми падне на стото, да го избере. Чакаме знака. Може ли? Не, стой там. Много забавно. Как? Аз се надявам Макса да чуем молитвите ми пак. Да, не знам, той ми отне способността да скачам, поне ми даде способността да летя. Давай. Аз като казвам, че трябва да тренираме, вие не тъне. Е, какво беше това сега? Трябва да се направим тренировъчен център. Ти кажа горе-долу как да го минеш. Подскачаш да си удариш главата. Боли, обаче го минаваш така. Можеш! Направи го сега! Аз ми се разкачам долу там. Много добър, много добър. Аз не мога да мръдна, те тук са ми запушили всичко. Скачам, значи ако ми остане нещо, ви сте вновни. Чакай, на къде скачаш? Притисти скачам. А, така. Падам, долу съм. Ало? Долу ли трябва срезна? Пак ли съм стоял знак тука, бе? Успяхме. Какво искаш пак от мене, бе? Остави ма, бе. Успях. Не мога. Значи, момчета, мога да ви кажа, че краката са ми много издръжливи. Краката ми, виж, костя. Успях доста часове. Тя насън е тренирала само. Вътре ли трябва скачам? Моля? Вътре ли трябва? Да, дай. Ай. Майко, тук трябва на пръсти да стъпваш. Мисля, че трябва сме всички да сигурно. Знак? Знак, ти си! Да, аз съм, аз кода... Трябва да сме всичките явно. Не мога. Какъв проблем? Ми... Затворени сме тука. Може да ни трябва всички да се събереме. Не мога да се върнем. Аз не мога да дойда, ама не знам по какъв начин друг да ви го кажа. Да, няма как да се върнем от тук. Знак, ти си ни надеждата! Всички сме тук, сте ни надеждата. Ак си ми е надеждата. Хайде, знак! Да, да, всякъде звучи така, бе. Оф, тук ма много страх. Леле, тук колко ма страх. Охо! Няма да стане, не мога. Чувате ли го това нещо? Кое? Еми някакво тук е кухо отзаде. Да. На места. Ало, нещо, помолете се на Бог как се, моля ли са? Не го чувам това. Помолете се на Бог как се, аз не мога да го скоча ти. Не мога, краката ми отказват, човек. Дайте сега, помислите пак хубо, на горната ли да скачам? На горната, на която вметнеш, че можеш да хваниш. Ти се дръпни! Според мен можеш да прош директно на тази. Добре. Ма са за стилка? Ме... Оооо, майко мила! Алелуя! Оле, майко! Отвори се! Лабиринт! Ай, стига! Отвори се! Много прост лабиринт! Това не е лабиринт, това е тунел! Вали трябва да е милнир? Това ли трябва да е? Внимателно! Аз ви казвам, че съм повече мъж от вас. Внимателно! Чакай, бе! Внимателно! Защо скачаш веднага там? Защото ще го взема, ама не страх ме, не знам, може да му убие, ако цвети, го взема. Зимай. Страх ме. Ако падне сега това. Ми застани така, че... Да пада. Абе, аз съм малко снежни топки, мога го целят и нещо. Дайте, ако имате снежни. Не пада. Не пада, значи я стъпвам. Той го заменя с монети. Не! Давай, не! Не с монети, бе! Добре. Да го взем, да. Взимай го. Имаме ли избор? Браво,
О, и това ли беше? И сега трябва да се ходим явно. И какво сега? О! Аха, нещо става! Нещо става, нещо става горе. А за как че не ще падне оттам? Да. Ама е сняг. Това да не е сход там, бе. Е, чакай малко. То се топи като цяло, не пада, ама добре. Това е изход? Е, мога да летя отново, аз съм вълшебно магаре. Ау, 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 ау. Съветвам ти да ми личи оттам. Ами аз следвам тебе в момента. Айде! Удрям си главата. Аз не разбирам. Защо? Абе, аз съм отвънка. Аз съм отвънка. О! И аз съм отвънка. Това отвънка ли вода? Да. Не, отвътре. Качвай се. Всичко е наред. Това се още ме гледа гадно. What? А? Нали? Ястай. Това отново е затворено. Еми, нека се стои затворено като цяло. Аз изчезвам. Аз честно казвам, не искам втори път да преминавам през. Имаш ли го чука на той? Чука е тука. Добре сме, тръгваме се. Не, повече не искам да го гледам. Айди удари знака с този чук. Въпреки че открих, че бе. О, велики акси. Ето както ни заръча. Всички сме тук. Нос... Какво? Колине, бе. На колине, бе. Както ни заръча. Да. Носим ти твоя чук. Или не знам дали е твой чук. Както просто искаше този чук. Отидохме в твоя чест. Взехме го. Мьолнир. Носим го. Върли го на масло. Ако не възразяваш, чук. Сега ще го оставя тук. Остави го. Така. О, велики акс! Май му хареса чука. Интересинг. О, има чест. Поправи? А чест ли е? Ами, на какво ти прилича? Това на вената нещата ли са? Зомби на кокошка, зомби на кокошка. Нещата ми! Част. Абе, бъдната ми беше черна, сега е бяла. О, значи са на добрата страна вече. Да. Простил ти я. Мой! Умря. О, трябва да значи... Може би вече... Е, аз като обяснявам, че никой няма ти направи лошо от тук, значи никой то, няма ти направи лошо. То бялото принцип е знак за чистота. Най-вероятно и вече може имате... Може да ти направи лошо от тук, бе. Обяснявам ви, че тези изпитания са за добро. И го казвам за не знам си кой път като цяло. Може да гледа за добро, да знаеш ти кое за добро. Може да гледа с добри очи, Вена. Еми добре, щом не ми вярваш. 7 дената няма, брат, че в някакви капани. Вика, то за добро, бе! Добре.